След 20 години учителски стаж като учител по музика измислих една детска песен, която ще се казва Междучасие. Не тази на Васко Кеца, а тази е хорор версия. Сега да уточня. Това е само клавирната версия. Останалата част просто децата ще пищат, ще крещат. Няма да има текст, защото по време на междучасията това е основното, което правят децата. А ако пък някъде по коридори или в кабинет намерят пиано, те свирят точно по този начин. Малко прилича на нова българска музика, но това е детска версия, която се нарича Междучасие.